честит рожден ден на любимата ни българска класация за независима българска музика. Искам от цялото си сърце да благодаря на Васко и на неговия екип за трудолюбието, за протегнатата ръка и за подкрепата, която ни оказвате вече толкова дълго време. Понякога се будя рано сутринта. Искам да можех така да извъртя света, че всички да живеем по-добре. Да имаме всичко, без да има тъжно дете. Понякога казват ето така, че животът е просто миг от вечността, че всичко всеки ден е пъзел парче по парче, а всяко начало започва от теб и от мен. Ако можеш е да имаш каквото искаш на света, ако можеш е да промениш нечия съдба, ако Бог слезе долу и застава за някого ске, да открехнеш вратите на твоето сърце, да зарадваш едно непознато лице. Ще можеш ли на някой надежда да дадеш маничко любов, маничко стремеш? Ще можеш ли да подадеш ръка на човек изпаднал случайно в беда и да бъдеш просто тук и сега? Понякога гори вътре в мен надежда за щастие и мир някой ден. Искам да доживея аз мига, в който любовта ще властва над света. Ако можеш е да имаш каквото на света, ако можеш е да промениш нечия съдба, ако Бог слезе долу и застане тук до теб, няма ли да бъдеш по-добър човек? Ще имаш ли вярата и силата днес да направиш нещо за някого скеп? Открехнеш вратите на твоето сърце, да зарадваш едно непознато лице. Ще можеш ли на някой надежда да дадеш маничко любов, маничко стремеш? Ще можеш ли да подадеш ръка на човек изпаднал случайно в беда и да бъдеш просто тук и сега? Тук и сега, тук и сега, ако Бог слезе долу и застане тук до теб, няма ли да бъдеш по-добър човек?